Здравейте, граждани! Тази вечер в CityCast-а гост ми е Мирослав Поп-Марков и ще обсъждаме основно предстоящия двубой в Шампионска лига срещу Брюш. Но преди това, здрасти, Миро! Здрасти, Камене! Благодаря за поканата! Моля, почва да ти става дамик! Нещо много често вземаме канеш, което не е добре, значи нямаш достатъчно гост. Еми, малко ми е трудно да намеря, често казвам, някой фен на Брюш или Брюге, или Брюге, както по принцип трябва да се казва, но знаеш, че в България доста често имената на отбори, особено на футболисти, не се произнасят както трябва. Да не говорим, по-българявате малко, така се каже. Така е, да. Да не говорим, че Борнемут не е Борнемут, а е Борнмут, но това са едни доста така дълги теми, които сега няма да подхващаме, понеже сме си поставили така времева рамка, в която трябва да кажем най-важното от изминалите двубои, предстоящия двубой и разни други интересни теми. Сега, понеже двамата с тебе сме в управителния съвет на фенкова на Ман Сити, ще ми се малко да поговорим повече за изминалата кампания за записване на нови фенове. Както много добре и аз ти, а и останалите знаят, тези, които не знаят, за този сезон ще бъдат 60 официално записани фена в нашия фен клуб. Така да приветстваме тази бройка, имаме ръст с около 10%, което не е никак малко, въпреки че сега ние сме фен клуб на 2 години, което си е добре като... Реално сме 6 човека повече от миналата, колкото знам, от 54, в момента сме 60, като трябва да отбележим, че имаме доста хора, които не подновиха по една или друга причина, не подновиха членството си. Това значи, че имаме доста нови лица, което така, аз и ти, тъй като сме в членове на управителния съвет, не така зарежда с позитивизъм и съответно ни така вдъхновява да продължаваме да правим неща за фенкова и да, така се каже, да растем и да ставаме повече и повече. Надяваме се до година да сме не 10%, а 20% повече, отколкото този, така че работим по въпроса. Така е. Вредно е да се подкрепят тези слова с нещата, които сме замислили да направим. Сега може би е така малко рано преди Коледа, но имаме една коледна томбола, която ще се проведе за феновете, които са записани в фен клуба. Всички знаят за игрите, които също така имат големи награди за тази с резултатите, оригинална тениска от следващият сезон, за фентази. Фентазито. Да, двете фентазита, Хипотухет и стандартното фентази, с които награди са билет, за който си матч избере победителят. Така че най-вероятно ще бъде манчестърско дерби, но да видим. Ще не се пък това манчестърско дерби да бъде един финал на FA Cup, как мислиш ти? Защо не? Ще е хубаво победителят да отиде да посети Уембли, да види как нашите играчи вдигат второто FA Cup в ерата на Гвардиола, понеже първото беше с скромно 6-0 срещу Уотфорд. За мен, ако лично аз печеля, примерно, за мен който и матч да е, нали, винаги матчовете с така се каже, топ водещи отбори, топ 6, винаги са интересни, но както казваш ти, един финал за FA Cup би бил перфектен подарък за някои от феновете, който са уме да спечели фентази играта. Така е, така е. Също така пък победителят от миналия сезон отново със същите награди, все още не са и казали на кой матч искат да отидат, но така или иначе сега е малко по-трудно, не е невъзможно, но е малко по-трудно да се посещават матчове в Англия. Предвид обстановката и това, че все пак COVID все още върлува и така в Англия знаем, че все още е трудно посещението на матча, ако не си вакциниран, а и самото ти влизане в Англия е по-сложно предвид
тяхните мерки, които имат против COVID. Да. Така че, евентуално в втората половина на сезона, където нещата силно се надявам всички да са по-нормални, тогава евентуално може да се организираме и да отидем повече хора да гледаме някой матч. Да, но трябва да споменем, че тези билети на спечелилите няма как да бъдат загубени. Те със сигурност ще отидат на матчите, които пожелаят, стига да могат да се уредят вече чисто логистично останалото пътуване. Абсолютно така е. Добре, да, стана ясно между другото за подаръците, които ще изпрати самия клуб към нашия фен клуб, съответно и на всеки от членовете на нашия фен клуб. Те са доста интересни, доста като брой в сравнение с това, което беше миналата година. Да. Определено са развързали кесията и може би това, че вече сме втора година или някак си в знак на, не знам, не на уважение, че сме сериозни, че продължаваме да растем. И може би това е причината тази година подаръците от официалния фен магазин от Манчестър Сити да са толкова много в сравнение. Знаем какви бяха миналата година и колко от тях влезнаха в употреба. Но това е друг въпрос. Така е. Поздрав тук за Людо, който си ползва тефтерчето, както и ти, много добре за документите на колата. Моето тефтерче си стои, събирам стари карти, но така, все пак. Все пак е жест, се употребява. Да, жест от клуба. Но тази година наистина са доста... Сега да не, мисля да не ги издаваме, понеже това са подаръци. Да, нека бъдете знана за именно всички членове. Именно да не губим така момента на изненадата, след като ги получат, аз съм убеден, че ще бъдат доста очаровани, наистина са доста добри. Та, сега, понеже спомена за развързване кесията, аз така съм решил в CityCast-а за всеки един следващ гост до матча ни с Newcastle United, който е средата на декември, да задавам въпрос на гостите. Просто до тогава съм решил, защото ще направим един подкаст тогава с момчетата от Сфракаст, т.е. от фенклуба на Нюкасъл, които правят подкастове. Там ще кръстосаме така, то няма с шпагите, ще бъдат и атагани, понеже те вече са от арабската лига и ще поговорим надълго на широко на тази тема, но въпросът ми е следния. Как виждаш ти придобиването на Нюкасъл от този консорциум от Саудитска Арабия, положително или отрицателно ще бъде той за цялата висша лига? Не питам за Нюкасъл, за Нюкасъл е ясно. По принцип за висшата лига. Едва ли някой би отговорил, че няма да е положително за цялата висша лига, тъй като предвид финансовата мощ, която имат новите собственици, това е ясно, че Нюкасъл ще се здобият с качествени играчи, топ играчи, заедно с най-вероятно топ треньор и съответно конкуренцията във висшата лига ще нараства с още един отбор. А знаем, че тя е повече от 6 отбора, можем да кажем 7-8 много стилни отбори, като прибавим към тях и Нюкасъл стават наистина много, много силните отбори във висшата лига и съответно ще наблюдаваме още по-. Макар че във висшата лига скучен матч няма и безинтересен, но сега със сигурност Нюкасъл ще се намесят много с голямо нетърпение. Чакам зимния трансферен позорец да видя какви ще бъдат първите удари трансферни на Нюкасъл и на новото ръководство, тъй като според мен те още от зимата ще почнат да купуват и съответно да гонят някакви по-горни места в класирането и вече от новия сезон да заявят какви ще им бъдат целите, защото предвид финансовата мощ, предполагам, че те ще афишират нещо, поне като за начало топ 4 в висшата лига, така че със сигурност за мен е плюс това, което се случва в Нюкасъл. А тук ще отворя една скоба и ще ти припомня нашия подкаст с специални поздрави на Мето Ангелов. В края на миналия сезон, преди матча с Нюкасъл, тримата аз и той коментирахме и тогава му давах едно много тънко пожелание, което в момента се сбъдна.
Точно това бяха моите думи, че време не казал да бъде продаден и да тръгне нагоре. Ето, 4 месеца по-късно нещата се случват и върят както съм ги пожелал. Така че специални поздрави на Мето Ангелов и на фенкуба на Нюкасъл България. Така е. Аз, понеже имам още по-силна и здрава памет, за сега поне, и тогава се говореше за един кек бира, който той беше спечелил от Станислав Рангелов. Така че, Мето, къде е кега? Сега е редно, сега е редно този кек да бъде така подарен тук е момента да се клуб на нашия и съответно да го изпием заедно. Заедно тук, е момента, тук е момента да се, да се изтъкне и с едно друго пожелание, ако се спомняш преди мачене с Борусия Дортмунд в Шампионската лига. Спомняш ли с тогава какво пожелах на Борусия Дортмунд? Да, пожелах им да, да играят два мача добри с нас, да направят силен завършък на... Те бяха почти невъзможна ситуация в Бундеслигата и нямаше да се класират в Шампионска лига. Аз им пожелах да направят силни мача с Сити и да направят силна поредица в, в Бундеслигата и да влязат в Шампионска лига, при което на 100% се изпълни, се изпълни моето пожелание. Също, също пожелание към Нюкасъл проработи така, че определен съм 2-2 100% в пожеланията и те се сбъдват. Това е доста добре. Сега искам да те призова да не си пожелаваш луна президент и ГЕРБ отново да спечелят, понеже... Не, не, виж, днеска, днеска каква дата е? Днеска е 17 октомври. Запомня тази дата. Пожелавам ти на финал на Шампионската лига тази година да ходим да гледаме Манчестър Сити в Москва. И този път да вдигнем трофея. Много добре ще запомня тази дата. Дай Боже, не трета, ще... трета, трето пожелание, мисля, че няма какво да се случи. Добре. Продължиме. Златата рипка и третото пожелание да отново спъднат. Ама че трябва, трябва да отговориш, че, че, че отиваме. Разбира се. Сега, живот и здраве само да, да се случи това. Тъй като имаш едно пожелание ти и ти имаш едно пожелание към мен в едни поставки за, за чаши, в които се споменал точно това, че да не е в Порто, да не е последния финал, който гледаме заедно на мачта. Точно така. Така че редно е всичко. Нямаш, право, нямаш как да избягаш, няма как да избягаш. Няма, ако се класираме на финал. Със сигурност, бе, дай да се класираме. И, и така, виж, полека как преминахме към Шампионска лига и мача, който предстои за Манчестър Сити в Шампионска лига. Точно така. Основната тема, за която трябваше да говорим тази вечер, за която естествено дума не се обели, но дойде и този миг. И това ще бъде доста така интересен на двубой, понеже това е третият матч от групата. Знаем, че предният двубой загубихме срещу ПСЖ с 2-0 на техния стадион и е доста важно сега да спечелим тази среща. И отбора на Брюш изобщо не е за, не е за подценяване, понеже същия Брюш направи равен с, с ПСЖ. Там ни направиха една услуга, но сега идва нашия трет и ще бъде доста, доста корав двубой. Почти всички тяхни играчи са на разположение, така че очакваме доста сериозен сблъсък. Другото, което иска да кажа е, че този матч е от 8 без 15, един абсолютно нестандартен час за Шампионска лига. Да, то, от този сезон има и такива матчове, но мисля, че това е първия наш матч, който ще играем в 8 без 15 в този нов час на Шампионска лига. И така... Не знам дали ще изиграе някаква роля това. По-скоро не, понеже Белгия е доста близо до Англия. Ние сме гости на тяхния стадион, така че не мисля, че ще видим някакви, кой знае какви проблеми от това. Сега не играем срещу нашите любимци Шахтьор Донецк и да трябва да летим до, до там. Така че за такива къси разстояния мисля, че изобщо няма да бъде проблем. Какво очакваш да покажат нашите, понеже последния матч, който играхме в Висшата лига, беше срещу Бърнли в вчерашния ден и както всички очаквахме, поне така, един
5-0 резултат, добре 5+ резултат, ние така скромно победихме отбора на Бърлин само с 2-0. Та какво очакваш? Нашите как ще подходят към самия матч? Отново ли ще бъдат пестеливи както Бърли срещу Бърнли или ще видим типичния Мансити? Е, със сигурност тук вече пестеливост няма как да има, тъй като след загубата срещу ПСЖ този матч със сигурност трябва да го бъде спечелен. И предвид това, че Пеп ротира доста голяма част от играчите срещу Бърли, можем да кажем, че някои от тях спестиха сили. Очаквам да се хвърля много на 100% и да го спечелим, макар да знаем, че там се гостува трудно. ПСЖ вече каза, че те се опариха, но надявам се, че няма да имаме проблеми толкова и според мен ще го спечелим с резултат нещо от рода на 0-2, 0-3 мача. И се надявам да е по-голите да планат сравнително рано, за да може по-лесно да не вървим, да тръгнем матча и да така, както се казва, да няма треперене и да сме спокойни за класирането. Не, че се класираме, това е ясно, че се класираме. Въпросът е, че тук ще е много важна битката с ПСЖ за първото място, тъй като знаем, че втори обикновено отива на по-тежък жреби. Затова ние трябва да гоним първото място. И нямаме права на грешка, така че за мен ще спечелим този матч. Едва ли някой от феновете на Сити очаква, че няма да вземем трети точки. Въпросът е за мен да паднат рано головете и да, така се каже, матчът да не е лесен. Аз също съм на такова мнение. Ние, както се казва, направихме нашата грешка, която беше позволена. Именно загубата срещу ПСЖ и от тук нататък трябва просто да си взимаме мачовете, за да се завършим на върха в тази група и да се падне с евентуални по-леки съперници. Сега, колкото до нашите липсващи играчи, за жалост, Феран Торес ще пропусне по груби сметки около 20 мача, което е доста сериозна бройка. Реално някъде средата на януари трябва да бъде вече възстановен. Тогава имаме мачове с Челси. Дали ще бъде готов за този матч, вече съдбата и времето ще покаже. Доста тежка контузия. За жалост той беше в топ форма и така загубихме. Колкото... Ей, той не беше нападател, каквото да се казва, говорим... Той не беше основният централен нападател, така колкото и да не е така основната му позиция, Гвардиола го налага като централен нападател. А предвид, че нямаме централен нападател, това съвсем задълбочава нашата криза в тази позиция на централен нападател. Вече ще гледаме какви ли не варианти с Фил Фолдън, с Стърлинг, с Де Бройне като фалшива девятка. Така е, така е. Колкото нямаме сега още повече и може би така положителното, като каза сега Фил Фолдън, все още не е официално, но се говори, че е доста близо до подписването на своят нов договор, който ще е за 6 години и ще бъде така с доста солидно увеличение на заплатата, понеже знаем, че сега е един от най-така... малко взимащи парите от състава на Мансити, нещо от порядка на 30 000 на седмица, което за талант като Фил Фолдън си е абсолютно нищо. Така че доста е близо, най-вероятно в следващата седмица ще бъде вече официално потвърдена тази информация. И наистина ще бъде доста трудно с липсващи хора на върха на атаката. За пореден път ще пострадаме от това, че не закупихме така нужния ни централен нападател лятото. И евентуално сега пък зимата ще дебнем за някой, но да видим. Доста започна да се спекулира отново с Халанд от Борусия Дортмунд. Говори се, че е имало преговори с Мино Райола, с баща му, с
Ман Сити за евентуалното му привличане за лятото, когато неговата клауза. Ако има нещо такова, то ще бъде лято, тъй като рядко големи трансфери, знаеш, стават зимата. Така че трябва да психически да се настроим, че ние и този сезон ще караме без нападател. Дали ще бъде успешен, още е рано да кажем. Ще видим Гвардиола, щом Гвардиола е поел този риск, може да го оправдае. Така че ще видим. Стъпка по стъпка, миналата година ставаме шампиони на Англия, играхме финал в шампионската лига без централен нападател. Да видим тази година дали може да вдигне още повече летвата Гвардиола. И да измисли така да се каже футбол без централен нападател. Ами доста така напреднала е рецептата за това. Почти е готов с крайния продукт, но да видим. Пък по два сезона преди това пък ние ставаме шампион без ляв бек, така че момчето обича с по една листваща позиция да прави чудеса със сигурност. Да видим, не ще бъде интересно какво ще се случи. Сега лошо е наистина Феран Торес е един от ярките таланти, които взехме изключително ефтино от Валенсия, понеже те не знам защо бяха направили някакъв черен петък и просто бяха решили да си продадат всички играчи, така че ние взехме най-добрия. Загубихме го за жало за почти 3 месеца, така че ще видим какво ще се случи. Добре, Миро, благодаря ти много. Матчът е във вторник от 19.45. Ще се гледа в София в гастропаба, както по принцип там се събираме, така че който така има възможност и желание е добре дошъл в гастропаба. Да. Добре, благодаря ти много, Миро, за участието. Добро. Сега, най-вероятно ще се видим скоро с теб, но да пожелаем приятна вечер и приятно гледане на феновете.